Знаете ли, че в тази сграда до началото на 50-те години на миналия век се помещавало кметството на Пловдив? С разрастването на града обаче нараствали и нуждите от по-добро управление. Новата социалистическа власт взела решение местната управа да се премести в идеалния център на Пловдив, а тази да бъде реконструирана за нуждите на бъдещия природонаучен музей. Идеята за създаването на експозицията, разбира се, трябвало да бъде одобрена и парафирана от изпълкома на тогавашния градски съвет, управляващия колективен орган на новата власт. Един от аргументите за създаването на музея надделял над всички останали. Пловдив притежавал богата сбирка от експонати, които години наред били събирани в закрития от народната власт католически френски колеж Свети Августин. Тук трябва да отворим скоба, за да кажем няколко думи и за колежа. В продължение на 65 години мъжкият католически френски колеж Свети Августин в Пловдив е бил на практика културното средище на България. Създаден е в далечната 1884 година. Именно това учебно заведение има основната заслуга за формирането на българската интелигенция след освобождението на България. На практика, колежът се превърнал в ковачница на кадри и там се създавал новия елит на България. По време на дългото му съществуване, преподавателите му създали за нуждите на обучението собствен педагогически музей. Комплектуването на сбирките му започва още през 1894 година и през годините те непрекъснато били допълвани и обогатявани. По съществото си музеят бил енциклопедичен и съдържал експонати от много сфери на познанието. С годините сбирките се обогатили до толкова, че надхвърлили представата за обикновен училищен музей и се превърнали в една от атракциите на града. Освен от учениците, музеят е можел да бъде посещаван и от гражданите на Пловдив. Заслуга за комплектуването и подреждането на сбирките има преподавателя отец Борис Тавернье, който е завършил естествени науки в университета в Лион, Франция. Особено ценна помощ на музея е оказал и Националният естествено-исторически музей в Париж, откъдето през 1922 година са получени множество редки и екзотични експонати, като например гигантска морска костенурка, анаконда, питони, колибри, ему, щраус, броненосец, торбести бозайници, тигър, лъв, жираф и много други. Така или иначе, до края на самото си съществуване, в средата на 20 век, музеят на Френския колеж в Пловдив е бил една от градските забележителности. След закриването на училището, сбирките на Френския колеж са оставени на произвола. Преподавателите са били прогонени от страната, а голяма част от експонатите за жалост са унищожени или безвъзвратно повредени. Липсвал инвентарния опис на предметите и съвременици разказват, че точно по това време са изчезнали ценни колекции от старинни оръжия, нумизматика, стари книги. Природата заемала особено важно място в педагогическия музей. Тя била събрана в няколко отдела – геология, палеонтология, минерали, а ботаниката била представена с чудесни образци от българската и чуждестранната флора. Имало и специален раздел зоология. Оцелелите и запазени експонати от този раздел на практика сложили основата на музейната сбирка на Пловдивския природонаучен музей.
Съхранените колекции и сбирки от минерали, фусили, животни, растения и други природни материали през 1952 година били пренесени в сградата на бившата община. 2 години по-късно започва генерален ремонт на сградата, за да се приспособи за музей. По време на ремонта, с помощта на Министерството на културата, се изготвя план за оформление на помещенията и подредбата на сбирките. В началото експозицията е представена като временна изложба на материали на бъдещ природонаучен музей. Тя имала голям успех и била посетена от десетки хиляди пловдивчани и гости на града. След цялостното преустройство на сградата, на 8 май 1960 година, се открива и първата научно и художествено подредена експозиция, подчинена изцяло на българската флора, фауна и геология. Дадено е началото за бъдещото развитие на музея. Едва в наши дни, през 2006 година, се преименува в регионален природонаучен музей. Институцията има млад и амбициозен директор, който успява да промени изцяло облика му. Никога не съм си мислил, че ще стана директор на музей, че ще се сблъскам с такъв тип дейност. Но така се развиха събитията. Постъпих като научен сътрудник в музея преди 7 години. И общо взето състава, който беше тогава на работа, беше в пенсионна възраст, след като пенсионираха директора. Бях единствения млад човек, който можеше да поеме колелото и така. Бях 2 години временно изпълняващ длъжността директор, понеже длъжността е изборна с конкурс. Спечелих конкурса след явяване на изпит и от 4 години съм официално директор на Регионален природонаучен музей Пловдив. В момента, в който станах директор на музея, се сблъсках основно с разпадаща се сграда като фонд. Сградата на музея е първата сграда на община Пловдив, която се помещава в общинската администрация, строена 1881 година и беше в окаяно състояние на дървен градоред. В един момент се оказа, че имаме няколко носещи гради счупени и сградата беше опасна за посещение. Бях ограничил достъпа до най-критичните точки от експозицията, но това не решаваше проблема. След така сравнително краткотрайна борба с институциите, бях се обърнал и към Министерството на културата, и към инспектората, към община Пловдив. Успяхме да обясним на общината и да ги мотивираме, че музея заслужава да бъде възстановен. Ние сме втория по големина и богатство природоучен музей в България след националния. Имаме огромна история, много ценни експонати, които са движими културни ценности с много висока стойност и си заслужава хората да ги видят в едно добро състояние, в една добра база, като сграда. Музеят действително претърпя цялостна трансформация. Днес обаче експозицията е една от най-модерните в страната и доста от експонатите й могат да влязат в класациите за най-най-най. Сред основните атракции в музея са най-големия в страната 3D планетариум, в който се прожектират филми за космоса. Музеят има и собствен терариум, сладководен и морски аквариум, които също са най-модерните в страната. В експозицията има 2-метров жив нилски крокодил, октоподи сепии, както и отделен аквариум с корали. Музеят възобнови дейността си след близо 2-годишен основен ремонт, който струваше на градската управа близо 2 милиона лева. До сега в историята на музеите не е
провеждан толкова мащабен ремонт, като този, който направихме. Значи ние в рамките на 3 години изцяло развалихме експозицията, срутихме тотално сградата, с изключение на фасадните стени. Възстановихме експозицията до определена степен и музея започна да работи. Това в рамките само на 2 години и половина. Няма как да не кажа, че основната част, над 99% от финансирането, дойде от община Пловдив, от общинския бюджет. Срещнахме така много добро разбиране от общинската администрация. Те финансираха изцяло проектът на Регионален природонаучен музей с идеята да превърнем този музей в най-модерния в България подобен. Направихме първия в България съществуващ в музей морски аквариум с корали, с средиземноморски видове. Имаме октоподи, сепи, морски звезди, морски таралежи, животни, които общо взето хората могат да видят само на снимка, при нас могат да ги видят на живо. Сладководният ни аквариум е най-богатия в България като видово разнообразие и от гледна точка на ихтиофауната, и от гледна точка на растенията, които поддържаме вътре като флора. При преброяването имахме около 221 сладководни видове от цял свят. Стараем се да поддържаме така добро видово разнообразие от различни групи, по-интересни пирани, електрически змиорки, двойно дишащи риби, такива, които нашите посетители може би не са и чували за съществуването им. Сградата на Природонаучния музей в Пловдив е със статут на национален паметник на културата от местно значение. Всяка промяна, дори и най-дребната, минава на съгласуване през Националния институт за паметниците на културата в София. Може би една от перлите в короната ни е планетариума. Изключително модерно съоръжение, което е в момента, нали, е важно да уточним, че това е първият в България публичен дигитален планетариум. До края на годината ще го направим реално 3D, т.е. това, което е със очила. Но дори в момента е изключително атрактивно и обемно представено, нали, всичко, което се излъчва. За настоящия момент разполагаме с 5 филма, които са ни предоставени от фирмата изпълнител, италианската фирма SkyPoint, заедно с самото съоръжение. Ние сме ги дублирали на български. И общо взето в момента така се радваме на изключително голям интерес към планетариума. Нали, самия факт, че самата прожекция започва с ефекта уау у посетителите и след приключване на прожекцията, нали, има аплодисменти от хората, които са гледали шоуто. Нали, за нас говори, че посетителите, които са били на планетариума, са доволни от това, което са видяли. Идеята е посетителите, когато влезнат в музея, да ги посрещнем с мотото «Добре дошли в различните светове». Ние можем да ги посрещнем в космоса, да ги потопим в атмосферата на космоса, можем да ги потопим долу в аквариумите, в морските аквариуми с коралите. Всяка една зала ще бъде представена като изкуствено местообитание с изкуствени скали, изкуствени езера и животните ще бъдат експонирани вътре между тези изкуствени дървета, скали, водни площи. Много иновативен и революционен метод в музейното дело общо взето. Митницата на Свиленград конфискува един препариран лъв, който идва от Западна Европа за източния свят. Животното е попада под ударите на една конвенция за сайте с видове. Това са видове, които за да бъдат пренасени, препарирани или каквото и да е, трябва да разполагат с съответната документация. Тоест това животно не е разполагало с тази документация и мистницата, заедно с Риос Хаско, конфискуват и с разпореждане на министъра на околната среда беше предоставено на нашия музей. Лъва е с внушителни размери, трофейно животно, с огромна, нали, грива като мъжки екземпляр. Така че, нали,
Тук също попадаме в категорията най-най. Имаме най-голямата мечка на Балканския полуостров, най-голямата препарирана змия на Европа. Днес Природонаучния музей е едно от най-любопитните места за посещение в Пловдив и за туристите, и за местните хора. Особено полезен и занимателен е той за най-малките, за които посещението в музея понякога се оказва първата им среща с богатствата на природата. Днес Регионалният природонаучен музей в Пловдив е втори по големина и богатство музей в страната. С модерна и съвременно оформена експозиция, с огромна собствена библиотека и не на последно място с акцент върху идеята за защитата на природата. Ако имате път към Пловдив, непременно намерете време да го посетите.